Целият отбор игра добре, всички се борихме заедно. През всичките 90 минути, не само 11-те на терена, но и момчетата на пейката, всички заедно бяхме едно сърце в матча. Затова спечелихме. Играхме като отбор, бяхме подготвени. Знаехме, че ни чака тежък матч, но наистина бяхме подготвени. Искаме да печелим всеки матч, титлата е в нашите глави и е наша цел. Ще работим здраво, за да я спечелим.